Брат, извади малко от тази гала вечер. Напоследък много се говори за Кубрат Пулев и този проблем там с една целувка. Как го виждаш ти отстрани повече като пиар? Необходимо зло ли е това? Как го разглеждаш ти? Аз не мога да изказвам някакви коментари по това нещо, защото не е ми работа и не виждам кой знае какво е станало и какво е било. Не съм адвокат или юрист, да ти кажа другата гледна точка. Там е Америка, всичко е по-различно. Не мога да кажа нищо. А би ли повлияло по някакъв начин психологически това, че е отнет лиценза на един боксьор? Такъв скандал би ли повлияло по някакъв начин психологически? Със сигурност на всеки няма да се чувства добре. Ти слизаш от ринга, печелиш, хората се радват. Ти вътрешно си така задоволен победител и изведнъж се струпват някакви проблеми от нищо. Нормално, сигурно. А това, че и Богдан Дино също внесе своя констатация относно резултата от матча, смяташ ли, че може нещо там да се случи? Или... Не вярвам. Не вярвам нищо там да се случи. Той, според мен, сега фаща някаква вълна покрай целият този скандал с целувката и човека си, да, и той така. Това ми е мнението.